И здравейте всички, Дивок 7, аз съм Ванчо 98, това е моят 8-ми епизод на филма Семен Джормот и днес ни предстои изключително труден матч срещу Тотнъм Хотспър. Така, да започваме. Така, Тотнъм са домакини и сигурно ще ни бъде изключително трудно. Така, сменил съм, направил съм две смени и съм сменил само нападателите. Не знам защо. Просто не знам. И Джермейн Дефол. Пас към Батария. Добре, игра там защита. Роби Кин. Към Сила, той към Ван Перси. Ван Перси е доста бърз. Напредва Роби Ван Перси, изстрел на Перси! Какво спасяване там на Пол Робинсън! Това беше изключителна възможност за Арсенал. Фабрегас. Фабрегас! Не успя. И Аран Ленен ще стигне до тази топка. До него е Люмберг. Безсмислен ще просто. И още един. Роби Кин с хубав пас и стрел! Това е аут. Хлеб към Хосе Антонио Рейес. Рейес има пространство за шутир. Изстрел на Рейес и какъв пропуск. Какъв пропуск. 32 минута. 0-0. Просто виждате страхотен пропуск. Давидс, Едгар Давидс. Какво ще измисли Давидс? Нищо. Тъч. Люмберг силно напред за Перси. Не успя Перси. Но виждате каква грешка. И не успя там Ван Перси да направи нещо по-интересно. Жилберто Сила не успя. И 2 минути добавено време. Вижте каква изключителна техника от Аран Ленън. Той към Зигуар. И Асуе Кото. И може би последна атака за това по време. Хосе Антонио Рейес. Центриране на Рейес. Не успя там. Не беше много добро центрирането. Така. Първото по време завършва резултат 0-0. И Александър Хлеб. Грешка там на Хлеб. Зигуар към Кинг. Отново грешка след грешка. Аран Ленън. Едгар Давидс. Хубав пас. Така. Сталтери. Центриране на Сталтери. Към Зигуар. Към Суекото. Хубаво центриране! И какво спасяване! Просто какво хубаво спасяване там. И накрая се отървахме само с ъглов удар. Суекото към Зигуар. Страхотен! Просто виждате каква странична ножица. Това ако беше попадение, щеше да бъде изключително красиво. Невероятно отиграване там. Обаче не видях на кой беше. Иначе просто страхотно отиграване с странична ножица. Как го намериха. Просто никой не го пазеше. Намериха го свободен в наказателното поле. И просто страхотна възможност. Хлеб! Да, това е нарушение. Спорно нарушение. Опитам да шутирам.
Ван Перси, изстрел на Перси! Страхотен изстрел. Имаше и фалц, имаше и сила. Само че точността му избяга. Робин Ван Перси. С страхотен пас към Хлеб. Изстрел на Хлеб и то е 1-0. Арсенал откриват резултата благодарение на Александър Хлеб. 81 минута Хлеб отбелязва. Виждате какво хубаво подаване там. И очи срещу вратаря и просто с безмилостен изстрел в левия тъгъл. Вратарят беше безпомощен. 71 минута, 1-0. И отново Александър Хлеб. Добър пас. Не успя. Роби Кейн. Грешен пас на Кейн. И това е Робин Ван Перси. Виждате каква бързина притежава Перси. Центриране. Не успя. Туре. Добър пас към Ван Перси. Ван Перси стрел! И това е 2-0. Това е 2-0 за Арсенал. 90-та минута. Виждате какъв хубав гол на Ван Перси. 90-та минута. 2-0. Просто. Страхотен двубой наблюдаваме. И двата отбора изпуснаха доста положения. Но пък Арсенал е по-мотивиран към победата. Фреди Люмберг, виждате колко е бърз. Каква скорост притежава Фреди Люмберг. Влиза в наказателното пле. Люмберг! Неточен изстрел. И сигурно след този удар съдията ще даде край на матча. Точно така. Наблюдавахме един доста добър двубой. И Арсенал Тотнам 2-0. Така. Истина, Тотнам изпуснаха доста много положения, особено това със страничната ножица беше доста красиво, но както и е. Така, виждате, следващият ни матч е за Лидж Къп срещу Манчестър Юнайтед и ще бъде изключително труден матч. Преди паднахме, обаче играхме за първенството. И така, довиждане до следващият епизод.